Здравейте, смели по сърце и млади по дух мечтатели! Ние кръстихме това събитие Dream Night. Защо? Защото вярваме, че мечтата е правото на всеки един свободен човек. Вярваме в докосването, което идва, сякаш свише и ни разпалва, настройва и изкарва отново на място, където цената не се качва и хората не виждат по друг начин. Всеки един от нас има симфония на емоции, на чувства, на вътрешния свят, който той създава като един композитор. И знаете ли кое е най-интересното? Че не само ние създаваме тази симфония, но ние сме и диригенти на тази симфония. И колко често чуваме и колко често виждаме, сякаш някой иска да намали звука, да спре произведението на живота ни. Тогава се замислях и си казах: Светльо, продължавай да твориш, продължавай да пишеш нотите на своя живот. Светльо, продължавай да композираш. Светльо, не спирай да дирижираш онова, за което си на тая земя. Защото ти си призван с симфонията на твоята мечта да промениш света около себе си. Бъдещето принадлежи на онези, които пазят мечтата си жива. Благодаря ви! Дами и господа, човекът, който прави невъзможното възможно. Човекът, който преодолява всякакви бариери. Човекът, който вдъхнови десетки хиляди хора да живеят както искат да живеят. Господин Станчо Ангелов. Спомням си, че преди една година ни беше първият Dream Day. Ние връчихме първият автомобил BMW 5-та серия. Година по-късно ние връчихме 20-тия. С днешна дата в компанията има вече над 32 000 клиента. 1300 търговски партньора в цялата страна. Търговски екип, позициониран във всяка една област на България с регионален менеджер. IT отдел, маркетингов отдел, търговски отдел, администрация, всичко. Успехът на Safe Company винаги е стоял върху основата технологии. Това, което виждате на екрана, са новите маркетингови сайтове на всеки един от вас, които в 12:00 ще приемат тази визия. Вие ще имате възможност да извършвате всяко едно действие, което ви е нужно, за да разраствате вашите мрежи в компанията. Това, което ще ви предоставим, няма компания в мрежовата индустрия, която да го притежава. Аз ви оставям тази вечер в бурята от артисти и добро забавление. На здраве от мен!
Put your hands up for Detroit. Put your hands up